Здравейте, аз съм Светослав Митев, това е Vox News, новинарския блок на Радио Vox, вашия глас без цензура. Как сте? Започваме с една информация от уебсайта канал 3BG, която гласи: в БСП продължи епистоларния диалог. Нинова отговори на 50-тимата. 50-тимата от Ремс, може би. А, не. Соцлидерката им разпрати писмо, а по мейлите отговорът ти е публикуван и във вестник Дума. Епистоларното кръстосване на шпаги в БСП продължава, след като 50 видни социалисти възнегодуваха от соцлидерката Корнелия Нинова, посочвайки формален повод смяната на главния редактор на партийния орган, вътрешен орган, Дума. Седмица по-късно с Корнелия Нинова им отговори също писмено в 5 точки и отрече всички обвинения. От упрека за поставянето начало на вестника на един друг човек до този, че едва ли не еднолично е била наложена визия за България. Членовете на Националния съвет са получили електронната си поща вчера следобед. И там е било писмото на Нинова, но повечето не го бяха прочели оттам, а от самия партиен вестник Дума, където днес е публикувано. Прекрасно е, разбира се, да имаш електронна поща, но да си я четеш по вестника. Компетентност! Ку-ку-ку-ку! Как е хват? В общи линии, уважаеми другарки и другари, каквото каже Корнелия, това е положението. Така е в комунизма, не можеш да спориш. От уебсайта Поглед.info идва една новина, която, не мога да не ви кажа, тя е толкова важна, колкото е важна и Русия за света. В Русия така волно диша човек, че положението е следното. В Русия започна първия стадий на дедоларизацията на икономиката. Нет доларов, нет доларизация. Що се отнася до съветската власт и електрификацията в Русия? Там руски банки фиксират запитвания от компаниите за възможност за разплащане не в долари, а в други валути. Става дума за евро, юани, рубли и индийски рупии. Най-голям интерес компаниите проявяват към еврото. Отбелязва се, че в Русия е започнала планомерна дедоларизация на сделките и разплащанията. Компаниите резервират средства от национални валути на онези страни, с които търгуват. При това даже консултантските компании, които изготвят експертизи на сделките, съветват предприемачите да се откажат от американските пари, нет американския пари, при реализацията на инфраструктурните проекти. Според тях Съединените американски щати считат, че всичко, което е свързано с долара, попада под тяхна юрисдикция, затова си оставят правото да блокират такива сделки. Блокируем сделками. По-рано министър на финансите на Руската федерация Антон Силуанов съобщи, че в правителството е внесен план за дедоларизация на икономиката. Преференции и снисходителност очакват износителите, които ще се разплащат в рублей. В рублей. Например, ускорено връщане на ДДС и отмяна на задължителното репатриране на част от приходите. Майко мила, майка плачец, грамофон свирец. Бургасинфо.ком. Какво ни съобщава той? 100 лева глоба, ако говорим по телефона, докато пресичаме. Както и 200 лева глоба, ако не пресичаме, докато говорим със себе си. Нови правила за най-уязвимата група участници в движението – пешеходците. Обмисля законодателя. Вече има предложение да се въведе забрана за използване на телефон или друго смарт устройство при пресичане на пътното платно, включително на пешеходна пътека. Велосипедистите пък ще бъдат задължени да ползват hands-free устройство. Санкцията за пешеходците нарушители, които разговарят по телефона или чатят по зебрите, ще да бъде 100 лева. Поправката все още не е отразена в публикуване за обществено обсъждане на законопроект. А иначе, що се отнесе до велосипедистите, наистина е добре да не държат за ръце телефона, докато карат велосипедо, защото може да си чупат вратлето. От уебсайта 24 часа.bg се снабдяваме със следното заглавие. Родният глас на Делбоския почита Стоичков на 27 октомври. Фен клуба на Барселона в Саламанка организира срещата. Поредно признание. В Испания ще получи Христо Стоичков в края на месеца. То е организирано от фен клуба Кръстен на Камата, заедно с федерацията на всички запалянковци и всички запалянковски организации на Барселона в провинция Кастилия и Леон, и ще се състои на 27 октомври в Саламанка. Родният град на бившия тренер на испанския национален отбор Винсенте Делбоски, световен европейски шампион съответно през 2010 и 2012 година, ще е домакин на голямо събитие, в което ще бъде ударена почет. Последна почет. Не, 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 не последна. Една от поредните почети.
на бившия футболист на Барселона Христо Стоичков. Освен българина, който е легенда за каталонците, заради спечелването на купата на европейските шампиони и златната топка, събитието на фен-клуба ще почитат и други двама бивши негови съотборници, Йон Андони Гойкоечея и Хуан Карлос Родригес Морено, последния затвори вратата. Цената за участие в събитието е 40 евро, като крайният срок е 19 октомври. За заплащането на самата конференция ще участват 100 човека, но за обяда, който се спи само след това, местата са 400. Тоест, един ще за 4, а всичко ще е наред. Profit.bg е един уебсайт, от който исках да прочита нещо, а сега ще го чуете и вие. Новата лимузина на Ким Чен Ун, она дебелечкото момченце с ядрените бомби и корейски происход. Среща на лидера на Северна Корея Ким Чен Ун и държавния секретар на САЩ Майкъл Помпео дали възможност да забележим нов автомобил в гаража на севернокорейския лидер. Става дума за разкошен Rolls-Royce Phantom от предходно поколение, съобщава CNN. Седана Rolls-Royce Phantom излизаше на пазар от 2003 до 2017 година и е снабден с 6,75 литров V12 образен двигател с мощност 460 конски сили. Повечето от тях заменени от верни севернокорейци под капака. Както стана ясно, автомобил е заобиколил въведените санкции, преди време ООН забрани доставката на луксозни стоки в Северна Корея. Възможно е Rolls-Royce Phantom да е бил купен по-рано, и едва сега Ким Чен Ун да е решил да се повози в него. Щопа да се покаже, момчето, един Rolls-Royce има ще в живота си. Припомняме, че по-рано лидер на Северна Корея използваше Mercedes-Benz S-Class Pullman Guard. Нерядко по време на официални церемонии автомобилът бе съпровождан от пешеходна охрана. Представете си какво е това. Караш ти с 220 за среща, а отстрани севернокорейската охрана тича с 215. Ким Чен Ун очевидно никога няма да се вози в москвич, но от bgns.com пристига едно заглавие, което казва: японските вишни, още една новина от Азия, японските вишни цъфнаха по никое време. Гледам аз там, гледам белоцветните японски вишни. Някои от японските вишни, също така известни като сакура, вишната е сакура, неочаквано са цъфнали още тази есен. Известните розови и бели цвечета обикновено се виждат за около две седмици през пролетта. Един феномен, за който идват да видят собствени си очи туристи от цял свят. Не повече от 300 души в страната са съобщили за цъфнали вишни през октомври, съобщи метеорологичната компания Weather News. Weather News. Експерти твърдят, че серията от тайфуни може да е допринесла за това явление. Появите са много тайфуни, вишните в Япония така от стрес започват да цъфтат. Експерти, всичко знаете вие. Това се е случило в миналото, но не си спомням да съм виждал нещо от този мащаб, казва Хироюки Яда, лесовът в Асоциацията на цветята в Япония. Яда, по-известен като Лада, каза, че листата на вишневите дървета обикновено освобождават хормон, който спира растежа на цветните пъпки. Но тази година силните тайфуни доведоха до загуба на листата на дърветата. Дърветата се оголиха, нямат си листенца, което би могло да обясни изненадващата поява на световете и рано. Той добави също, че по-топлите температури след бурите могат да объркат растенията и те да цъфнат или да заминат за Северна Корея или просто да си направят по едно харакири. Вие виждали сте как една японска вишна сакура си прави харакири? Не! Затова японците, като видели как са цъфнали вишните, казали: а, трябва ми на сакура. Не, така се казва вишните, там какво направим? Време е за малко надежда от уебсайта Факти.бг. Заглавието е: и дебелите правят секс. 4 секс пози, ако партньор ви има излишни килца. Няма такова нещо като излишни килца. Не развалите жената, ня карите да отслабва. Теглото не може да пречи на секса, стига да има желание. Тези пози обаче определено могат да разнообразят вашия сексуален маратон с половинката, особено ако тя е плюс размер. Можем да се позволяваме с тези интересни предложения, но няма да ги казваме всичките, да не се развиваме настроението, защото все пак, нали така. Борба с костенурката, се казва едната поза. Позицията с това странно име е подходяща за жени, които все още са срамежливи, разбира си. Така, ако при вида на голия партньор искате да се навиете на топка в положение на ембрион, за да се чувствате по-спокойни, не се колебайте, направете го. Легнете на вашата страна, на ръба на леглото, приберете коленете към гърдите си и ги хванете с ръце. Така, партньор ще може да ви свърли директно през позорица, ако сте толкова дебела свиня. Не. Зависимост от височината на леглото, партньора може да коленичи или да бъде прав, просто се моля един ден да не сте толкова дебела. Втора поза. Мисионерска подобрена.
Ако все още предпочитате легло вместо диван, предлагаме да експериментирате малко с мисионерската позиция. Жената продължава да лежи на гърба си, само краката се огъват при коленете. Къде иначе се огънате, нали така? Сякаш прегръщат партньора си. Човек отгоре не се опира само на ръце си, а застава на колене и те са основната му опора. Значи при подобна йогическа експериментация не е изключено да щупите гръб, но тази позиция ви позволява да докоснете повече телата си. Пипат ма по телото. И е по-лесна за маневриране. Може да промените скоростта и триенето, докато всичко стане идеално за двама ви, най-после си намерите някоя готино стегнато гаже. Спирам с любовните движения при така дебелите, защото искам да ви съобщя от TrafficNews.bg едно заглавие, което е: кои са най-привлекателните професии според мъжете и жените? И дали случайно пък някой от вас не взема тази длъжност? Популярното приложение за запознанства Tinder определи кои са мъжките професии, които представителките на женския пол търсят най-активно. Услугите за срещи, благодарение на които 20 милиарда двойки са си намерили така, като ни гърнета своите похлопаци, е анализирала данни за избора на жените и определи кои професии сред мъжете най-често привличат вниманието на дамите. Ще ви прочета някои от тях, кога стори аз, няма си ги представяте, деца вика. Първото място в класацията на най-привлекателните за жените мъжки професии заема интериорният дизайнер. След него са пилот и фелдшер. Представяте ли си, ако сте вие един интериорен дизайнер, каков сте вие? Сексапил? Секс-символ? Сега за пилота е ясно. Пилот на самолет това винаги е било секси, защото в края на краища, ти ако се водиш в този самолет, ще направиш всичко за този мъж, само и само да каснете един ден, защото човека може да реши да прави катапулт и тогава... С Богом, Гиргино! На 11-то място, вие два, се нарежда професията ветеринар. Хубаво е да вържиш един мъж, че мога да те люби като животно и след това те попита: добре ли се чувстваш, да не си болно, животно мое? На 14-то място се нарежда по привлекателност професията пожарникар. Човек, който винаги може да те угаси с маркуча. И тъй като това е Vox News, новинарската емисийка на Радио Vox, вашия глас без цензура. И до тук ви натъпкахме с информация, като, разбирате ли, гъска с приятни за французите и гъските храни. Трябва да ви съобщим и последната новина за днес, която е: селфи манията взела 259 жертви за 6 години. Ей, какво правите, хорове? Селфитата са по-смъртоносни от атаките на акули. Това констатирали индийски учени, проучили данните за жертви на селфита в периода октомври 2011 – ноември 2017 година. През това време стремежа към оригинални снимки отнел живота на 259 души. Но тъй като тези смъртни случаи не са описани отделно в националните бази данни, учените предполагат, че действително броя на загиналите може да е много по-голям. Загиналите са на средна възраст 22-23 години, повечето са мъже. Роди. Така, след 30 годишна възраст иска да се умре, заради рисково селфи намалява драстично. Защото след 30 години, кога се снимаш, ти се виждаш на какво приличаш, не? И живееш по-дълго! В индийското изследване се прави и класация на причините за смъртност при селфитата. На първо място това е отдаденето. Следват транспортни инциденти, като в това число се включат опитите за селфита върху движещи се влакове или пристъпване на ЖП линия пред приближаващи машини. Искам, мамо, да се снимам! Айде, товарня ме отнесе. На трето място са различни падания от високо. В Съединените американски щати има най-много смъртни случаи при опит за селфи с огнестрелно оръжие. В смисъл, докато се застрелваш, искаш да се заснемеш. Според експертите, за да се избегне риск от смъртоносни снимки, трябва да се обособят така наречените зони без селфи. Това е зона без селфи. В Индия такива вече има в някои градове. Аз съм Светослав Митев, това беше новинарския блок на Радио Vox. Vox News. Обичаме ви, останете с програма от студиото. Нека този ден да бъде успешен. Миналите два бяха пълен шит. Няма да ви обяснявам защо, но искам вие да бъдете добре. Целувам ви и чао!